Веднъж, разхождайки се един мъдрец, видял старец, който бил натоварен с изключително тежък товар. Мъдрецът го попитал: "Не ти ли тежи този товар, човече?" А старецът отговорил: "Много ми тежи, но го правя за моите деца, за да бъдат щастливи. Това го правеше моя баща за мен, а неговия баща пък го правеше за него." "А някой от вашата фамилия бил ли е щастлив?" попитал мъдреца. "Не, никой не е бил щастлив, но аз съм убеден, че моите деца един ден ще бъдат щастливи." Мъдрецът е замислил, усмихнал се и продължил по пътя си. Това е днешната история и какъв е изводът? Изводът е, че ако ние не можем да бъдем щастливи, няма как да покажем на други хора да бъдат щастливи. Ако ние искаме да си решиме определени проблеми или ситуации, ние трябва да попитаме и потърсиме хора, които имат тази опитност и тези знания, за да ни покажат как. Или ако искам да водя здравословен живот, няма как да попитам и не е правилно да попитам човек, който пие и пуши, да ми даде съвети за здравословен начин на живот. Или ако искам пък да стартирам собствен бизнес, трябва да попитам хора, които имат бизнес и са успешни в техния бизнес. Това е днешната история, днешното вдъхновение. Ако ти е била полезна, ме последвай и коментирай. За повече подобни истории пожелавам ви прекрасен ден и до скоро!